Хванете вълната на промяната в грижата за здравето на красивата усмивка. Открийте звуковите четки за зъби Philips Sonic Care. Благодарение на иновативната звукова технология, четката за зъби завихря микромехурчета, които навлизат в най-труднодостъпните зони, за да премахнат до 10 пъти повече плака, за по-чисти и по-здрави зъби. Innovation and You. Philips.